Радио Бинар. Здравейте, здравейте! Утре, 20 март е Международния ден на щастието. Ето защо тук при мен в момента е Константин Драгов, инструктор на програма за щастие от Фондация Изкуството да живееш. Убедена съм още преди сме започнали разговора, че това е разговор с продължение, защото има страшно много неща, за които можем да говорим. Но аз така директно започвам с един фундаментален въпрос и то е: какво е щастие? Според мен щастието е човек да живее в настоящия момент, да му се наслаждава. Обикновено обаче това, което правим, е умът ту мисли за бъдещето, притеснява се, тревожи се или пък се връща в миналото, съжалява, ядосва се. Мисли се един ден, като имам еди какво си, като имам по-добре платена работа, като имам партньор в живот, тогава ще бъда щастлив. А щастието е в настоящия момент. Просто е нашата нагласа към живота. Добре, а появи се в последните години много популярна self-help литература, в която непрекъснато се изваждат някакви опорни точки, които могат евентуално да доведат объркания западен човек, потънал в стрес и отчаяние и самота към някакви установени формули за достигане на щастие. Често това нещо включва, поне доколкото аз разбирам, игнориране на кофти моментите в ежедневието. Възможно ли е човек така, тренирайки сам себе си, да не изпитва и да не чувства неприятните така емоции, които го съпътстват неминуемо в неговия делник? И трябва ли да го прави? Ние живеем в свят с двойствена природа. Има и хубави моменти, има и лоши моменти. Това е част от живота. Въпросът е колко силни сме ние и колко устойчиви сме на предизвикателствата и стреса. Как ние дефинираме стреса в изкуството да живееш? Когато нашето ниво на енергия е по-ниско от нивото на нашата активност, т.е. нямаме толкова време, енергия да свършим всички неща, които имаме да правим, тогава ние се стресираме. Така че или можем да увеличим нивото си на енергия, или трябва да намалим нашата ангажираност. Никой не може да намали ангажиментите си. Така че това, което ние можем да правим, е да се заредим с повече енергия. И точно тук това преподаваме в курсовете. Как да чрез дишането, чрез медитация, чрез здравословен начин на живот, ние да имаме повече енергия в живота, да се справим с всички предизвикателства, които имаме, неминуемо. Да, тук идва и разбирането и схващането, че дух и тяло са неразривно свързани, нещо, което като че ли в западната цивилизация малко ли много се пренебрегва и даже сме свикнали да гледаме така с един вид насмешка понякога дори над хора, които прекалено много се вторачват и се концентрират върху физическата си активност, върху доброто си така здраве, а всъщност крайна сметка, човек може ли да бъде духовно извисен, спокоен и радостен, ако по цял ден става сутрин, пие две кафета, изпуши пет цигари, после седи цял ден на един компютър, а никъде не се движи, дебеле, яде Макдоналдс и така нататък. Няма това, как. Възможно. Просто ние трябва да се грижим за себе си. Както всеки ден си мием зъбите за тялото, вземе се душ, чистим се, трябва по същия начин да изчистваме ума си от негативните емоции и стреса. Обаче нито в училище, нито у дома някой не е научил как да го направим това нещо. Затова тук много помага йога, дишане, медитация. Знаете ли, 20 минути медитация на ден се равняват на няколко часа почивка като сън. Тоест, вие препоръчвате по-скоро чрез някакви установени активности, чрез ангажиране на тялото и ума едновременно, човек да така се зарежда с повече енергия, която да му стига, за да преминава през ежедневните предизвикателства, да. А не толкова да човек да се отдава на вече популярното позитивно мислене, което лично аз не мога да разбера какво точно означава. Всъщност, и как да го точно определя като. Да, това позитивно мислене е едно с две острията. Понеже и аз ти, така мисля, да. Ти се опитваш, чувстваш негативна емоция. Дори имаше една жена, такъв случай, починал е много близък човек. И те казват, мисли позитивно. Как да мисли позитивно, когато тя самата страда отвътре? И когато притискаме тези емоции, един ден те избухват. Те се натрупват и избухват. И после ние го наричаме диабет, язва, рак, висок кръвно налягане, както искаме. Тоест, хубаво е човек, когато не се чувства добре, да преживява, нали, все пак не да се отдава на някакви крайно депресивни състояния, но да преживява, да излива по някакъв начин тъгата, която чувства, а не да я потиска и да я мачка и да симулира изкуствено щастие, което не изпитва. Точно така. Затова трябва просто да наблюдаваме какво се случва в нас.
Тоест, хубаво е да кажем, че негативните емоции са нещо съвсем нормално, съвсем естествено, няма нужда да се плашим от тях, няма нужда да се притесняваме, ако не се чувстваме добре в един определен момент. Така. Важно е да разберем, че негативните емоции, това не е нашата естествена природа, това не е нашето естествено състояние. Негативните емоции и мисли се случват само, когато ни падне нивото на праната, му казваме в йога, нивото на нашата жизнена енергия. Когато повишим жизнената си енергия, да спим се добре, нахраним сме добре, били сме в позитивна компания, тогава мислите и чувствата са позитивни от само себе си. Да, но все пак малко или много тъгата също може би е някакво естествено чувство, защото както самият ти, нали, разбрахме се си говорим, да ти даде пример за починалия роднина, няма как човек, когато му почина роднина, да колкото и се наспал и да се зареди. Така е, но когато човек се грижи за себе си и практикува, примерно нещо, ако преди ти е отнемало месеци или някой ти е доса и ти трябва дни да се възновиш, ако ти си добре спокоен в себе си, ще отнеме само няколко минути да се върнеш обратно към нормално състояние. Да, не си толкова склонен да затъваш и да се заравяш. Точно в депресия и да се заравяш цял живот, това нещо. Да. И пак е хубаво да кажем, че тук и физическото внимание към физическото се е от значение определено. Тялото, дишането и ума. Те са трите основни функции, които имаме. Всъщност, дишането, първото действие в живота е когато ние вдишаме. Последното, кое ще е? Когато издишаме. Да. Но малко хора осъзнаваме, че ние дишаме, а всъщност дишането се крие тайна. Всяка една емоция, която имаме, има съответен ритъм в дишането. Забелязали си? Когато човек се ядоса, диша по един начин. Да, очистявам. Когато се оплашим, почти спираме да дишаме. Да. Когато човек е спокоен, диша плавно. Да. Тоест, емоциите влияят на дишането. Това, което ние можем да правим, чрез дишането да повлияем на емоциите. Да освободим негативните емоции. А, добре, може ли някакъв съвет за човека, който така живее в забързаното градско ежедневие и желая да се обърне към някакви конкретни практики за подобряване на общия си жизнен тонус? Как този човек да различи така наречената self-help best-seller литература, която проповядва някакво позитивно мислене, не е особено утвърдено като практика в човешката история, и полезната такава литература, която го склонява към някакви действително работещи механизми. Да. В повечето книги пише много хубави неща и накрая казват, примерно за практика, за упражнение, хубаво е да имате учител, който да ви покаже това. Затова ние препоръчваме, имаме цял курс, който е създаден, от 30 години се преподава Фундация Скус да живееш, в който инструктор ти показва как да изпълняваш тези дихателни упражнения, йога, медитация, за да бъде спокоен. Така че само четенето като информация не е достатъчно. Практиката е много важна. Така, значи вашият основател на това движение, което е световно движение, изкуството да живееш, нали така, е Шри Шри Рави Шанкар, не знам дали съм правилно ударенията, мисля, че е така, индиец. Да. Значи, хубаво, нали, този човек носи една такава мъдрост, която малко или много е обвързана с тамошните стандарти на живот, с тамошното мислене. Лесно ли е да се извади от контекста една такава мъдрост и да се сипе без на общо основание в живота на западния човек, който има съвсем различно, той нито ходи там по Тибет да пасе кози, а се занимава съвсем различни неща, нали? Точно това е. Истината е, че съвременният човек на Запад вече, за да се чувства добре, има нужда от тези техники на дишане или йога. Тоест, те са адаптирани за съвременния човек, който е ангажиран да отдели 10 минути на ден, за да се чувства добре. Всъщност, както ние не трябва да сме китайци, за да ядем китайска храна, нали? Или пък италианци, да ядем пица, или пък ние караме западни автомобили, японски телефони и така нататък. По същия начин това знание от йога може би запазно в Индия и там се е зародило, но то принадлежи на всички. И всеки човек диша, принципите на тялото са едни и същи и всеки може да се възползва от него. Добре, какво значение има за човешкото щастие отношението с останалите? Аз вярвам, че има централно значение, нали? Връзките с близък човек, ако щеш с интимент партньор, ако щеш с приятели, с родители, с деца. Много често така се проповядва, забелязвам аз, че човек си е самодостатъчен, че човек трябва да е в хармония с себе си, че човек трябва първо себе си да се постави на преден план, пък тогава вече на него ще му дойде, нали, спокойствието да се обърне и към другия човек. Но това някак си поставено в такава чиста форма не води ли и не усилва ли този повсеместен егоизъм, който в момента тормози целия западен свят? Точно, това е в депресия. 30% от населението на Европейския съюз
е в депресия. Само защото основната причина е, че всеки мисли първо за себе си. Uh-huh. Но то това е мисията на нашата фондация. Човек първо да помисли как може да бъде полезен на хората около себе си. Това е много хубаво, наистина. Аз радвам се, че го казваме това нещо. Нали, това е нещо отговорно за хората, за обществото. Тогава ти се чувстваш щастлив, тогава ти можеш да направиш промяна как за себе си и за хората около себе си. И взаимоотношенията ти с близките са по-добри, защото ти си по-спокоен. Да, защото аз съм забелязала, че някак си просто невъзможността на съвременния човек да открие щастие, да открие стабилност, да открие връзка, партньор в живота си, извежда на преден план някакви такива вярвания и убеждения от типа на ако не се чувстваш окей с човека до теб, разведете се, разделете се. Баба ми едно време ми е казвала, нали, на мен нещо като ми се скъса, аз не го изхвърлям, както вие правите в днешно време, аз го зашивам и го оправям. Да. Да. Значи как да работим в тази посока, да не този, в смисъл тази консуматорска култура, която малко или много от потребяването на вещи се пренася в потребяването на взаимоотношения, да я тушираме, за да не захвърляме с лека ръка това, което точно, имаме. Това е. Връзката е, когато ние мислим какво мога аз да дам на човека от среща, а не какво мога аз да получа, да. Тогава ние може да имаме пълноценна връзка. Предлагам сега да се концентрираме конкретно върху Световния ден на щастието, в крайна сметка, който е утре. Какво представлява този ден, как се отбелязва по света и как ще се отбележи в България съответно? Ами, мисля, че от ООН и в световен мащаб са осъзнали, че трябва повече да се обърне за емоционалното състояние на хората. И от миналата година е създаден този ден на щастието на 20 март. Uh-huh. Нашата фондация от много години работи в тази сфера да направи хората по-щастливи. И ние на 100% прегърнахме тази идея изкуство да живеем. В цял свят. Първото, което правим програми за щастие на този ден в цяла България, в градовете, където имаме центрове. На 20 март. На 20 да. Март. Другото, което ще направим пред НДК в 4 часа утре, ще имаме работилница, в която ще изненадваме минувачите с цветя, просто и така, с домашно приготвени сладки, картички ще могат да направят, да подарят на някой. А това сме го правили и преди, нещо е прекрасно. Ето малките жестове, които са важни да се случват в ежедневието. Това са такива случайни добри дела. Да. Точно както казахте ви. Когато правим нещо за другите, ние се чувстваме добре всъщност. Да, да. Какво представляват самите програми по градовете? Как така се запълват? С какви занятия, да. Начинания? Те са 5-дневни програми. Те си такът, значи? В смисъл, той е 5-дневен курс, последователни да. Дни. Да. В който се научават различни техники на дишането, като Сударшан Крия. Това е едно ритмично дишане, което пречиства mm-hmm. организма на клетъчно ниво. Има малко йога, има такива общи принципи, как да имаме добри отношения с другите, когато ние mm-hmm. сме в баланс със себе си. Има медитация също. Mm-hmm. Много интересна програмата. Има много интересни интерактивни процеси. За 5 дни аз този курс го изкарах в Щатите, когато бях студент, да. Преди 15 години. Учих строително инженерство и такова промяна почувствах в себе си. Аз исках да си подобря концентрацията и паметта. Но всъщност това, което получих за тези няколко дни, сякаш огромен товар им беше паднал от раменете. Почувствах се много по-спокоен, много по-позитивно зареден. Невероятно как за няколко дни с малко дишане човек може да се чувства страхотно. А това дишане в конкретен отрязък от време ли се практикува или вече човек си го пренася в цялото ежедневие? То е конкретно, е много хубав въпрос. Това е техника, която човек може да се практикува сутрин, която за целия ден му носи ползите. Тоест ти си го правиш сутрин, след това да. Си дишаш, както си нормално. Си свикнал, нормално да. Си дишаш, но то ти те зарежда. То те зарежда, някакъв, да. Резервуар. Точно. Добре, това ви е страницата в Facebook, Art of Living България, има много различни снимки, всъщност това са различните събития. Не снимки, а събития, ето ги снимките, имате много-много почитатели наистина от цяла България, надявам се така все повече хора някакси да успеят да почувстват щастие, без така да влизат в някакви самозаблуждения и така нататък. Точно. Просто да се чувстват добре. Плюс това сега е пролетен сезон. Пролетта някакси всички ни облагородява като че ли. Да. И ни прави по-щастливи. А нещо изпускаме ли да кажем така за финал, нещо, което предстои ли е важно като събитие или нещо друго? Нещо, което е интересно е, че ще направим голяма програма за щастие с един американски инструктор,
който издаде една своя книга, написа своите мемуари на своето израстване, така наречено духовното му израстване през последните 30 години. Поканили сме го в България. Ще бъде безплатно представянето на книгата му на 31 март. Ще бъде в книжарница Гринович. Да. Могат да заповядат хората. След това той ще води този курс, за който ви говорих, Сударшан Крия в хотел Родина от 4 до 7 април. Така че всеки е добре дошъл. За и вие също. Да, много благодаря. Благодаря за този разговор, много се радвам и пожелавам успех на начинанията ви и така утре повече щастливи хора по улиците. Това беше Константин Драгов от Фондация Изкуството да живееш. С него говорихме за Световния ден на щастието на 20 март, а навън е пролет, хубаво слънчево време, раздвижете се, ако имате възможност, така повече активност, повече слънце, на никого не вреди. Нека така да малко да не изпадаме в застой непрекъснато на едно място пред компютрите, защото определено това със сигурност ни задръства и не е нужно аз да съм инструктор или йога, за да съм наясно с тези факти. Абсолютно. Много благодаря. Останете с Бинар. Радио Бинар.